когато говорим за AI, може би има два аспекта. Единият вътрешно-организационен, оптимизация на процеси, другият е това какво се случва на пазари и какво наблюдавате вие, работейки с компании, които или сега са основани или растат и съответно виждате какви са тенденциите. Да започнем от вътрешната част и спомням един разговор с Ангел в началото, когато се запознахме и говорихме за този панел, в който ти на мен ми каза, че имате по 1800 апликации, които получават и 5 човека, които ги гледат. 4. Окей. Още по-зле. Другия не е човек. Другия не е човек. А кой е? AI ли е? Не. Наистина 1800 бяха апликациите, т.е. статистика, която излезе за миналата година, което означава, че 1800 pitch deck са били изпратени с съответните финансови документи и така нататък, което означава, че да му отделиш 3 минути на всеки един от тях, това са много месеци, които трябва само да отсееш първата цетка, преди изобщо да тръгне нататък. Така че аз едва ли мога да влеза в детайлите на изкуствения интелект, по-скоро ние го ползваме и мога да ти разкажа защо го ползваме, защото това ни спестява адски много време. Това е един аспект. Ако няма тази отсявка, наистина няма как да сме оперативно ефективни. 1800 очакваме до година това да е 2 пъти повече, така че ако нямаме първото мачване с инвестиционната ни стратегия, е загуба на време и за двете страни общо взето. Има такива компании, които просто кандидатстват за финансиране при нас, които нямат нищо общо с тек, просто са чули за нас и подават документи, което наистина би било загуба за време и за двете страни, някой да му се обади и да му каже всъщност не става, по-скоро да стане отсявката малко по-автоматизирана. Добре, а как ползвате AI? Ти каза, че може да разкажеш и защо. Това са елементите. Всъщност, първоначалната селекция при финансирането, между впрочем, логото е Backing Visionaries, вече не е такова. Защото първоначално стартирахме с финансовата част. Backing Visionaries, които имат технологична идея, която трябва да намерят финансиране за нея. Както тук ще обясних, да прегледаш 1800 апликации отнема адски много време и затова гледаме да е малко по-автоматизиран процес. Това е едното. Второто, което би се подразбрало от другото ни лого, което е малко по-актуално, а именно Equity Management, е структуриране на всякакви процеси по насърчаване на ESOP, страхотно съкръщение Employee Stock Option Plan. В българските стартъпи почти не се среща. Огромна причина за това е, че доскоро нямахме такова дружество с променлив капитал. Надявам се това вече да се случи. За няколко са аспектите. Първо, по този начин насърчаваш собствените си акционери, но и собствените си служители да са малко по-ангажирани в цялата тази идея. И там имаме един чатбот вътрешно, който ни показва в крайна сметка, нали, той не е далеч сме от мисълта, че ще изместиме някой адвокат. Напротив, насърчаваме адвокатите да структурират ESOP-а. Има стотици начини да го структурираш. Данъчното законодателство в различни страни е различно, така че има и стратегии, които трябва да имплементираш. Но този бот ти помага да мислиш в тази насока. Много от стартъпите, с които разговаряме, дори не знаят какво е ESOP и какви са преимуществата изобщо да го имплементираш. И той може да хване това, че те не Точно са. така. Разбира се, говорейки с тек хората от наша страна, ние сме ползвали Open. И отзад не сме плащали нещо допълнително, така че по-скоро са му наляли редица PDF-и от правни кантори, които говорят за това и размишляват на тази тема и дават насоки. Ако, то е прост елемент, то е what if. И честно да си призная, всеки ще каже, аз често използвам Excel. И да, ама Excel се чупи, всичките му клетки трябва да се проследят. Обикновено с тебе говорихме вчера, има 2 души в компанията, които знаят как работи този Excel. Максимум. Максимум. Единият е в отпуска, другия всъщност, ама той разчитал на първия. Другия има още 10 Excel-а. Да. И
задаваш един единствен въпрос. Добре, аз имам vested shares, аз имам vested опции. Колко е моя net worth? Basic question. Някой трябва да може да ти го отговори. Това е идеята. Не мисля, че е rocket science или решаваме нещо блъскащо главата, но някой трябва да го отговори по всяко едно време. Добре, Веселина, в Eleven също помага AI, по какъв начин? Нека първо може би да дам малко контекст какво точно правим. Ти вече спомена, че ние сме фонд за рисков капитал, който инвестира в компании в начална фаза на развитие. Нашия фокус е върху 4 основни вертикали. Финтек е една от тях. Аз всъщност отварям пряко за финтек проектите. Бъдещето на работата, хелтек и бъдещето на храната или така наречените sustainable food, както я категоризираме ние. До момента сме подкрепили над 150 технологични компании от региона. Нашия фокус е предимно да подкрепяме проекти от Централна и Източна Европа, Южна Европа. И всъщност при нас как се случиха нещата с AI? Много е интересно, защото аз пряко съм ангажирана с финтек проектите, както споменах. Имам наблюдения от повече от 5 години, съм част от екипа на Eleven, работих по проекти като Payhawk, още от самото начало, когато още бяха купили точно тези ваучери, за които Христо ви разказа. И дори си спомням първия им пич. И всъщност през последните 5 години финтек се разви страшно много, като концепция, като приложения, като бустър за развитието на дори банките и традиционните финансови институции, но също така и на много екосистеми. И аз всъщност осъзнах сега, слушайки другите панелисти, че всъщност ние сме в много добра позиция, бъдейки в този панел почти на края на събитието, защото можем само да обогатим това, което те вече казаха, вече от перспективата на инвеститори и хора, които се занимават директно с AI. И ако се върна на финтека, преди 5 години всъщност финтек беше една такава тера инкогнита. Нали? Хората бяха чували, че това е много интересно, всички искаха да правят финтек, банките имаха един много специфичен наратив, който беше ние сме приятели, не сме врагове, искаме да си помагаме с тях и от сорта. И всъщност това, което се случи в тази еволюция на финтека е, че те започнаха да живеят като независими, големи компании. Компании, които всъщност хващат юзерите и им дават value-added неща, като софтуерните продукти и започват да живеят в една отделна екосистема, в която започват да генерират много данни. И тези данни, които се генерират вътре, обикновено са обвързани с решаването на някакъв специфичен проблем. Защото плащанията сами по себе си не са проблем. Тоест ти можеш да имаш хиляди начини да платиш, един е по-щупен от другия, един е по-адекватен от другия. Обаче, когато ти имаш някакъв грандиозен проблем, който се решава, ти по съвсем естествен начин започваш да привличаш юзери, които остават да живеят в твоята екосистема, започват да генерират огромно количество данни и всъщност започват през твоята екосистема да търсят много различни други продукти и услуги, които да обогатят или да решат техния проблем по по-различен начин. И всъщност всички тези данни в момента са много добре позиционирани за включването на AI компонента, така че да могат да дават и да създават хиперперсонализирани продукти и услуги, да могат да дават анализи за бъдещо поведение, специфични цени, които са разработени за конкретния човек и от сорта. Мога да ви дам конкретен пример как точно това работи. Да кажем за компания, която създава софтуер за спортни клубове. Спортни клубове, при които всичко се случва в момента като абсолютен brick and mortar процес в Excel. 3 човека знаят какво се случва с Excel-а, комуникират си по Viber, по Messenger и от сорта и няма едно унифицирано клиентско преживяване. Цялото това нещо в момента се екипира в един страхотен софтуерен продукт, в който се решават проблеми като разплащания, като
предиктив модели за това спортния клуб колко пари ще направи на база на това колко юзера има, колко му е платено този месец, как може да си оптимизира кешфлоуа и от сорта. И тук също така, аз винаги много обичам да говоря с примери, затова си позволих да го направя малко по-дълъг този конкретен случай. Всъщност могат да се включат допълнителни финансови продукти и услуги, да кажем като кредитни продукти, които отново на базата на модели за развитие на кредит скоринг могат да дадат много голяма стойност на тези клиенти, в случая спортните клубове. И всъщност много е интересно да наблюдаваш еволюцията на една цяла индустрия от зараждането и тук в нашите географски ширини нещата се случват понякога с известно закъснение. Но всъщност има едно огромно поле за разработка на нови продукти и услуги. Добре. Това е едната посока. А другата е, че всъщност AI до много голяма степен промени една от инвестиционните ни тези, особено в бъдещето на работата. Където ние всъщност виждаме, че AI по много естествен начин допринася за това да се оптимизират процеси, да се повишава продуктивността на хората и съответно всичко да бъде много по-ефективно. Добре. Сега вече към технологичната част. И в DreamX като цяло много компании всъщност са били enablenati, така хубава българска дума, още от началото, чисто технологично, но има и две направления, Христо, за които можеш да ни кажеш. Първо вътрешно и после за клиентите. Кои са тези, които би откроил? Точно така. Ние в DreamX работим много активно и в двете посоки. И в посока предлагане на AI решения към клиенти, към крайни клиенти, но и към използване на AI инструменти вътрешно в компаниите. И ние това го правим първо вътрешно в нашата компания, после помагаме на нашите клиенти и партньори да го правят при тях и виждаме огромните ползи, които това носи на компаниите. Някакъв пример, сеща ли се първо за вътрешните, може би? Най-лесният пример за вътрешните е достъпа до информация. Всъщност, това, което е голямата промяна в света на изкуствения интелект в последните години е, че стана много лесно и достъпно да се имплементират AI решения за достъп до информация. И цялата информация, която се генерира в една компания и която трябва да бъде достъпна по някакъв начин на служителите на тази компания, за да могат те да си вършат работата ефективно, изведнъж става достъпна по един супер естествен начин в свободен разговор с един чатбот. Само да те прекъсна тук. Колко от вас им е било трудно в някакъв момент от вашите компании да намерят нещо, което им трябва като информация вътрешно организационно? Аз може ли да вдигам ръка? Явно вдигам също. Има такива затруднения. Явно, че аз съм сигурен, че всяка компания, която прави нещо достатъчно комплексно, има този проблем вътрешно. Отделно, конкретно в компаниите, за които тяхното предложение разчита до голяма степен на софтуер, там също се случват огромни промени през последните месеци. Месеци, буквално. В кратки срокове. Буквално месеци в използването на инструменти с изкуствен интелект за увеличаване на производителността на хората, които разработват софтуер. Става въпрос както за писането на код, така и за всеки друг аспект от развитието на софтуера. Ние в DreamX се гордеем, че всъщност помагаме на нашите партньори от ниво идея, през разработването на тази идея, през внедряването чак до поддръжката. И инструменти с изкуствен интелект всъщност могат да помогнат на всеки един етап. Не е само при разработването на код, въпреки че около разработването на код се дигна много шум. Добре, разработването на код. Какви други тенденции виждате при компаниите, с които вие комуникирате? Това е изключително интересно, защото това е бъдещето. И в някакви отношения и настоящето ми е много интересно да научи от Анги и от Веселина за тенденции, които виждате при тези 1800 плюс компании, с които се сблъсквате и пък след това вече финансирате. Да, този акроним общо взето последните 6-9 месеца се използва от компаниите, които търсят финансиране от нас.
с цел да се нагодят на това, което си мислят, че ние търсим. 90% от случаите. Обаче има и едни такива диамантчета в пръста, които се намират. Сега в момента имаме един рунд, който е прекрасен казус, и аз да не съм голослов. Той таргетира конкретно решение в Health Tech. Индустрията е, в крайна сметка, компанията таргетира хора, които може да идентифицира дали има потенциал за аритмия. Аритмията е нещо, което се лекува, както ви е известно. Ако се хване на време, даже може да се предотвратят много сериозни здравословни проблеми. Но хората не се изследват. От тези регулярните си чекове те могат да установят дали има шанс да развият аритмия или не. Кода, който се учи, нали, този machine learning, който е отзад, таргетира конкретен проблем. И този конкретен проблем, само в Щатите миналата година 800 000 са починалите от съдън аритмия и съответните осложнения от нея. Така че ето такива компании на мен свалям им шапка. Имат конкретно... Помогли ли да си го представим? Как точно работи? Дали сте гай на този панел? Не за кода. По-скоро устройство ли е... Кардиолога, когато отидеш при кардиолога, първо той не трябва да инсталира абсолютно нищо. Всичко е cloud-based, което е прекрасно. Второ, на него му спестяваш до 65% от времето, защото той чете, гледа картинката, гледа изображението и трябва да хване дали в сърцето има еди какви си запушвания и така нататък. Алгоритъм казва, приятелю, обърна ли внимание, не кардиолога, обърна ли внимание, че тук има 75% шанс за развиване на еди какво си осложнение, което му спестява време и в предиктив частта, в този елемент може директно да започне превантивен тритмент. И това е най-важното. Това е нещо, което мене ме изумява. Когато има такива стартъпи, нали, аз пак казвам, свалям им шапка, те таргетират конкретен проблем, конкретно решение. Докато ако използваш просто AI, за да се харесаш на фонда, препоръчвам ти да отидеш в чат-бота там, той да те отсее. Абсолютно. И при нас е така. Всъщност, нещото, на което исках да обърна внимание е как всъщност гледаме на AI проектите, които идват при нас и ги отсяваме за инвестиция. Защото, както и Ангел каза, много от проектите са pick with a lipstick, както ние им казваме, защото те казват, да, ние сме AI и всичко е страхотно. Обаче при нас минават през доста детайлен анализ на това дали AI е native в техния бизнес модел, естествено, и в техния продукт. Защото това е ключово и ако те просто дават такава инкрементална стойност върху решаването на даден проблем, за нас това не е толкова важно. Трябва да дават фундаментално решение на проблем. И аз също мога да дам няколко примера тук. Отново става въпрос за Health Tech, където всъщност е един от много силните use cases за пенетрация на AI технологията. Компания, която прогнозира вероятността на човек да заболее от Алцхаймер. Алцхаймер се оказва всъщност, че е една от болестите, които са страхотен бич на нашето време, от гледна точка на това, че хората са подложени на стрес, генетично обременени и от сорта фактори. И всъщност чрез анализ на речта и речитативен анализ, компанията, тя е гръцка компания, Langware се казва, една от нашите последни инвестиции, те правят прогноза на това каква е вероятността някой да заболее от Алцхаймер. И всъщност тук има много интересна импликация на данните, които се генерират от въпросното решение, защото едни от най-сериозните потърпевши, освен естествено хората и семействата на заболелите, са застрахователните компании, където огромни суми пари се покриват за лечението на тези хора. Това е едно от, може би, най-скъпите, продължителни и без прогноза лечения. Така че това е един от случаите, в които AI е native, deeply
дълбоко инкорпориран в продукта и всъщност има огромно влияние върху бъдещето на здравето. И поради факта, че във всичките ни вертикали, за които вече споменах, все повече и повече виждаме проекти, които се кодират като AI, когато идват за първоначална инвестиция. Една от първите и мигновени стъпки, които предприехме в Eleven, беше да изградим вътрешна инфраструктура, с която да можем първо да оценяваме адекватно тези проекти и второ да имаме ресурси и мрежа и точно инфраструктура вътрешно, с която да помагаме на съществуващите ни компании да внедряват AI в техните съществуващи бизнеси. Така както по същия начин работим с проекти, в които внедряваме финтек инфраструктура, така и AI инфраструктурата, внедрена в конкретен real-life проблем, всъщност помага на това компанията да бъде много по-ценена от нейните клиенти, от нейните следващи инвеститори и въобще от обществото. И всъщност ние имаме човек и екип зад него, Chief AI Officer, може би първия фонд в, да не кажа, не знам дали много смело в Европа, които имат AI инфраструктура и ресурси, с които всъщност всяка нужда на нашите портфолио компании едно на ръка е правилно адресирана и второ много по-адекватни сме при оценката на проектите, които идват. И ще завърша с този пример. Една от последните ни инвестиции, която предстои да бъде анонсирана буквално в четвъртък. Не мога да кажа много за нея сега, но само ще ви кажа, че когато дойдоха при нас с техния pitch беше: ние сме тук, защото вие, обръщайки се към инвестиционните аналисти, в следващите няколко години няма да съществуват. Тоест, те са компания изцяло базирана на изкуствен интелект, която помага на Venture Capital, Private Equity и фирми, които са Mergers and Acquisitions, които правят, всъщност да имат много адекватен анализ, ресърч и инсайти за това какъв е конкретният проект, заслужава ли се да се инвестира в него. Тоест, ние инвестираме в нещо, което ще ни замести след време, най-вероятно. Добре. Аз само искам да вмъкна тук точно по тази тема. Искам да спомена за една фундаментална промяна, която се случи в полето на изкуствен интелект в последните години, която остава малко незабелязана от хора, които не го гледат от към техническия аспект. Тоест за един бъдещ предприемач, един специалист в някой конкретен домен, който не е толкова технически човек, това може да остане незабелязано, но по мое мнение може би едно от най-важните неща, които се случва в момента. И то е, че докато доскоро, за да решиш някой проблем с използването на изкуствен интелект, имаше нужда от огромно количество данни, с които ти да тренираш този изкуствен интелект. И голяма част от потенциалните приложения на изкуствен интелект, където може да бъде обучен достатъчно интелигентна система, която да решава проблема, отпадаха като решение заради липсата на тези данни или понеже е било твърде скъпо и сложно те да бъдат събрани. В последните години това изведнъж и много така чувствително се промени с навлизането на така наречените pre-trained модели. Това са модели, които са тренирани първоначално с огромна инвестиция върху невъобразимо голямо количество данни, които обаче след това могат да бъдат взети на готово и да бъдат използвани като се прилагат за решаване на конкретен проблем, вече специфичен. Кои са тези, които инвестират в тях? Обикновено инвестират с огромни компании. Ние видяхме тук вече презентации. Има Google, OpenAI, Amazon и подобни. Има и отворен код такива модели. Но това, което е важно според мен, е, че изведнъж много от ситуациите, когато до сега не е било възможно или не е било рентабилно да се използва изкуствен интелект, изведнъж те вече са достъпни. Това започна първо с Computer Vision, с компютърното зрение през предните години, а последните 1-2 години много силно се случва и с обработката на език и комуникацията. Изведнъж всички тези ниши, където може да се използва изкуствен интелект, вече са на масата.
И това е огромно поле за предприемачите, където те да ги заемат и да решат всички тези проблеми с използването на изкуствен интелект. Основно с скорост и с скейл ли ще им помогне? То първо ще го направи на места възможно, където преди изобщо не беше възможно, независимо от скорост и скейл. И освен това, освен че го прави възможно, едновременно е и много достъпно. Тоест, използването на такива pre-trained модели или foundational модели, основни модели от големите компании позволява да се прави с минимална инвестиция, без да има дълбоко познаване на как се гради изкуствен интелект. Тези модели се хващат, адаптират се само за конкретно приложение и се използват, и то се използват като native част, т.е. като основа на решението, не просто като някаква малка добавка, която да е за пред инвеститори. Значи очакваме засилване. Очакваме засилване със сигурност. Сега, от това, което чух преди това от вас, от Веселин и от Ангел, имаме две крайности. Едната е, ние използваме AI, бла-бла-бла, всичко е страхотно. Другата е, спасяваме човешки живот. Къде е тънката граница между двете? Според всеки от вас. Коя е разделителната линия? По-скоро не трябва да слагаме разделителна линия, защото ако хората, които са в спектрума бла-бла, всъщност успяват да по някакъв начин да имат инкрементална стойност за собствения си бизнес и това е добре прието от клиентите, защо не? В смисъл не пречи. Самия факт, че могат да, например, подобрят производителността си и ползват някакви неща, супер. Или пък да бъдат по-адекватни, когато комуникират с своите клиенти, използвайки AI. Страхотно, това е супер. Не мисля, че трябва да има някаква граница, просто двете неща могат да съществуват добре, зависи къде е твоя интерес. Не виждам причина да има граница. Наистина не виждам причина. Трябва да помага, пак казвам. Не трябва да го използваш, защото е готино, защото очакваш, че някой трябва да те чуе да го използваш. Ако има конкретен случай, да, развивай го. Определено. И не само продуктивността, аз казвам, и спасяване и на човешки живот. Какво очаквате за бъдещето и технологиите и стартъпите в тези сфери? Да ме изместят, нали така беше? Такова някъде на плажа продавам цаца, не знам. Не, аз нямам нищо против някой да върши работата, която на мен ми отнема страшно много време и е свързана с огромни количество часове прекарани в ресърч или синтезиране на някакви изводи от сорта. Това е страхотно и аз само адмирирам съществуването на такива компании, за да мога да насоча свободното си време и енергия в създаването на много повече възможности. На този стол, мисля, че Любо преди мене го каза, всъщност ние се превръщаме в дейта компания. Затова и логото вече не е само backing visionary, защото в крайна сметка ти събираш страшно много data points, било то от всякакви стейкхолдери. Това е според мен визионерството и не само в която и да е компания, в нашата приема. Е така. Да използваш тази огромно количество данни, които се генерират. Това е да си по-ефективен. Що пък да не ми помага, вместо аз да ходя и да търся всичко това на интернет. Мисля, че Момчи също го каза, ако може да ми направи съмари на всичкото това, което се е случило, аз ще прегледам много повече документи. Много повече хора ще достъпят до този капитал, защото ще имам много повече време да им отделя, реално време. Важното е обаче винаги да запазим критичното мислене и да сме способни да отсеем халюцинациите на изкуствения интелект, които често могат да бъдат толкова достоверни, че да дават подвеждащи изводи или анализи. Затова по-скоро за мен основното е да продължаваме да се развиваме като хора, които са много повече от изкуствения интелект. Според мен Ангел малко наивно вярва, че продажбата на цаца е област, която няма да бъде узурпирана от изкуствения интелект в близко бъдеще, така че не разчитай. Хубаво да имаш план Б. Добре. Не съм го измислил. Според мен е много важно една компания, когато мисли как може да използва изкуствен интелект вътрешно, когато обърната вътрешно към себе си, да не го мисли като еднократно действие.
Тоест да не го мисли като инициатива, която сега ще хванем някой примерно да ни консултира или ние вътрешно ще направим ресърч, ще подберем най-добрите инструменти за нашата компания в този момент, ще ги внедрим и сме готови. Полето в момента се променя толкова бързо, че една подобна стратегия ще се окаже устаряла, може би още следващото 3 месече. Това, което ние правим в DreamX и което консултираме нашите клиенти и партньори да правят, е не да намерят, всъщност не само да намерят оптималното решение в момента, а и да създадат организацията и процесите в компанията, така че да имат постоянен поглед върху променящото се поле на изкуствен интелект, да имат постоянен процес на оценяване на тези огромни стъпки, които постоянно се случват, дали някой от тях е приложима в техния бизнес и да имат организационната структура, когато разпознаят такава промяна, която е приложима при тях, тя да бъде бързо внедрена и да достигне до всички в компанията. И това според мен е ключово. Като мислим за мястото на AI в един стартъп или в една по-голяма компания, когато говорим за обърнато навътре, т.е. не как да обслужваме клиентите с AI, а как да повдигнем производителността на компанията и удовлетвореността на хората в компанията с AI, това е не да го мислим като нещо, което го правим, а да го мислим като нещо, поне за момента, в толкова променящата се среда, което трябва да се превърне в един ongoing процес, в един постоянно вървящ процес в компанията. Тоест AI като един динамичен, постоянно развиващ се процес, с критично мислене и с добавена стойност към хората и към обществото. Това е, което извлякох от вашите идеи. Супер звучи, да. Ами благодаря ви много за тези два страхотни и за мен много, надявам се и за вас, обучителни, интересни и добавена стойност панели. Благодарим и на нашите панелисти. Мерси.